Така май се стигне по-далече. Ти не спираш да ме преследваш, Мая. Ти какво правиш тук? И аз бих те попитала същото, но ние не си говорим за тези неща. Не мислиш ли, че да драскаш по обществени сгради не е много окей? Не. Не. Не, защото не драскам, рисувам. Добре, ти нищо ли друго не правиш? Нищо друго не правя. Само като цяло не мога да спя. Значи имаш много свободно време. Да, права си, също си права. Какво правиш? Не знам.